Първо искам да кажа добър ден на всички червени дяволи. Ето ви един хит мап от матча на Манчестър Юнайтед срещу Кристал Палас. Поредният отбор, който идва на Олд Трафорд и играе като у дома си. А ние изглеждаме като тотален отбор за оцеляване. И не само Кристал Палас го направиха, ами отбори като Нотингъм Форест. За Нотингъм Форест да не говоря, защото се борят за титлата. Брайтън, сега Кристал Палас. Знаете, листата върви. 11 загуби в Висшата лига already имаме записани. 14 бяха предната година с Ерик Тен Хаг. И естествено веднага темата започва, ама с тази система няма как да стане. Рубен Аморим не може, не симпатяги. Просто футболистите толкова си могат. Те с другата система на Ерик Тен Хаг, те пак не могат да се дадат 5 метра пас на един другове. На Диего Дала да му махнеш тениската на Манчестър Юнайтед да беше сложил на Кристал Палас. Вчера ви викам да направим един плеер с рейтинг, ама то няма на кого да дам повече от тройка, 3 от 10, защото нямаш такъв футболист. Лисандро Мартинес мога да кажа преди да са контузи, може би са раздари, който в всеки един матч го прави и грешките са личат, но поне играй с сърце. Пак прави грешки, когато се раздава за отбора, но това е нормално. Контузи са, за съжаление, все още няма информация, която е изтякла, предполагам, ще е до края на сезона и той така се съединява в кърса на... Защото не малко контузии имаме, влиза при Лук Шоу и другите контузини, които са в листата и според мен няма връщане назад за Лисандро Мартинес вече. Според мен това е край на неговата кариера, ако трябва да бъда честен, с фанелката на Манчестър Юнайтед. Какво каза Рубен Аморим след мача, резултата наистина е лош, но представянето бе малко по-добро, отколкото в предишните мачове. Аз не мога да се съглася, първите 10 минути се помъчихме малко да притиснем и да вкараме Кристал Палас в тяхното наказателно поле, в което успяхме. За съжаление нямахме точно удар към вратата. Пореден матч с 11 корнера в наша полза, 0 за опонента на Кристал Палас, но пак повтарям, дори когато ви говорех в лайвстрима, Бруно Фернандес не е човекът, който трябва да изпълнява статични положения, дори и корнери. Какъв е смисъл да получиш 11 корнера, като не мога да създадеш едно чисто положение от тях? Дори и халф положение, което в Англия казват, нали, you had a clear chance, but United didn't have a half a chance either. Имаш и там един удар на Коби Майно, който облиза гредата и за целия матч е това. Не знам, Рубен Аморим може да е гледал друг матч. Контролирахме преходите на Кристал Палас малко по-добре, но получихме 2 гола, които можеха да бъдат предотвратени. Затова съм съгласен. При втория гол на Хари Магуайр, човека се мъчи да се изтегли. Разбирам, че може би влияе и системата тази, но Рубен Аморим ние го взимахме заради успеха му в Спортинг Лисабон. Няма как да не очакваме той да не си въведе схемата. Просто ще трябва време. Тези футболисти с low IQ не могат да таковат. Не могат да играят с тази система, но нали, какво направим в случая? Хари Магуайр искаше да се изтегли при втория гол, ама ти нямаш физическите възможности, ти не си бърз, ти си трома футболист. По-добре си стои на линията и въобще не са такой. При първия гол на Кристал Палас, прекрасна топка центрирана от... не знам кой е центриран от Кристал Палас. Лени Ройо ни атакува топката, можем да кажем, Хари Магуайр може да се справи може би по-добре. В такива ситуации при центрирани топки централните защитници винаги ядат баклавата. Контузията на Лисандро Мартинес също се отрази много зле на отбора. Ще видим неговото състояние в следващите дни, каза Рубен Аморим, но ситуацията изглежда сериозна. Той не само е страхотен играч, но и силен характер в съблекалната. Когато си играч можеш да почувстваш в тези моменти, че проблема е сериозен. Ние сме тук, за да помогнем така, както той помагаше на нас в други моменти. Феновете. Нормално е да имат тези негативни чувства в този труден сезон, но футболът е такава игра, в която всичко може да се промени в определен момент. Започвам да се подготвям за следващия матч и трябва да продължим напред. Ще дойдат и добри моменти, заяви Рубен Аморим след двубоя след двубоя. Червените дяволи са едва 13 в класирането с 29 точки. 29 точки, а почти сме лято, брат. Това за Манчестър Юнайтед е пълен цирк. Пак казвам, това е най-лошия сезон. Аз, като фен на отбора, аз съм фен на отбора
не знам дали са ме разправят тази история. Вуйчо ми направи голям фен на Манчестър Юнайтед и буквално всяка седмица аз гледах мачове на Манчестър Юнайтед, няма значение срещу другия отбор. Кой беше? Защото всеки ден, всяка седмица аз чувах Манчестър Юнайтед и сяда ми така пред екрана и гледаме матч. Заради това станах фен на червените дяволи. Няма да правя оценки да даваме, знам, че ви обещах симпатяги, но няма смисъл, защото никой няма да получи повече от тройка. Така, ще прегледаме трансферните новини. Набързо какво става Матиас де Лигт, идва ли в Манчестър, не идва ли, ще разбере. Малко е вероятно трансфера на Матиас Тел да се случи в Манчестър Юнайтед симпатяги, защото днеска в 11 часа трансферния прозорец затваря. Другото, което е, Байер Мюнхен искат да продадат изцяло играча, не искат да го дават под наем и после да има клауза от купуване в договора, но бих казал, че този трансфер, ако се случи, Манчестър Юнайтед наистина ще са доста късметли, защото един футболист, който е много бърз, изключителен в атака, супер талант бих казал, вкарани гол в Шампионска лига, времената, които така се връщат назаре в Шампионска лига, когато бяхме. Матча, който завърши с 4-2 в груповата фаза, едва ли не доста проблеми ми създадахме в Германия и то с един шит състав на Манчестър Юнайтед. Матиас Тел тогава вкара четвъртия гол, но пак повтарям, не мисля, че този трансфер ще стане. Днеска в 11 часа трансферния прозорец в Англия се затваря, което предполагам, ако някой друг отбор се намеси до края на или пък, знаеш, нещата могат да се обърнат, но това, което виждам в английската медия в момента е, че по-вероятно е този трансфер на Матиас Тел в Манчестър Юнайтед да не стане. Искам да вметна нещо, а именно за паник трансферите на Манчестър Юнайтед, защото когато си в такова положение и падаш една седмица, биш от друга седмица, пак падаш в изпадащите си, в такива моменти се правят едни паник трансфери, които Глейзър вече са доказали, че са най-добрите в това, но винаги в такива работи се оказват, че правят големи грешки с такива трансфери. Това е доказано. Според мен, сега до края на днеска 11 часа трансферния прозорец, Манчестър Юнайтед трябва да не праща оферти към никой. С този current състав да се довършим сезона и вече през лятото, според мене, каквото сме продали до сега, лятото да направим една чистка и съответно, защото ще има, естествено не знам, през лятото 2 месеца ли, 3 месеца ли е трансферния пазар. И тогава вече Рубен Аморим да седне с ръководството, да каже този играч не го искам в състава си, този, дайте ми бюджет да си взема тези играчи и така да продължим напред. Искам само да видя кой е следващия матч на Манчестър Юнайтед. Поемаме напред към сблъсъка с Лестър Юнайтед, който е на 7 февруари, пада се петък, за съжаление аз няма да мога да го стрима, но това е всичко, което искам да кажа. Вие и сами видяхте разочарованието вчера. Така че, но буквално съм без думи, защото не знам, омръзна ми да говоря всяка седмица за колко провален сезон е този. Ще се видим на другия матч.